Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да си обновите Silverstone F1 Doppler с 1.17, за да си решите проблема с хотспота, който не работи. Като за начало влизаме в сайта на Silverstone F1 официалния, даваме поддръжка и обновление, избираме радар детектор, избираме Doppler, изчакваме. Така, даваме архив и сваляме ето тук, където пише от 1 юли. Това е в момента, когато снимам клипа, давате скачат и след това изтегляте архива. В случая аз съм го изтеглил тук, ето го. Като го разархивирам се получават 3 файла. Това ви е фърмуера, това ви е файл за четене, който може да не четете и това ви е апдейтера. Какво става сега? Пускаме вече детектора през USB-то, го връзваме към компютъра. Пускаме след това апдейтера и започваме да чакаме. В момента апдейтера започва да си търси детектора и да прочете какво сме вързали към компютъра. Изчакваме да зареди до края. Така, ето сега намерил е детектора и сега какво се става? По принцип, когато обновяваме през сървъра, тук направо даваме загрузи, но сега правим друго. Тъкаме тикчето файл, даваме открий и ето го фърмуера, който ни трябва 1.17, избираме го. Виждаме какво ще се зареди. 1.17 с глас 1.8 от база данни от 30 юни 26. И натискаме този бутон загрузи в устройство. Сега започва да се обновява тук фърмуера. Сега ще се обнови гласа. След това ще се обнови базата данни, като напише на трите обновлено. Сега ако сте на предишната версия, тук понеже е малко по-стара в този детектор, тук може да пише на глас same, ако сте сложили 1.16. След като обновиме детектора по този начин, вече след това си го връщаме в фабричните настройки от самото меню на детектора и го настрояме наново по другия клип. Тук сега ви показвам как да си апдейтнете, за да ви тръгне хотспота, защото имаше проблем доскоро. А за да се реши, трябва или през компютъра, или през приложението, но през компютъра е по-елементарно. Като приложението някой път зависва и затова не ви го препоръчвам. Така гласа в момента го проверява. Така обнови се гласа, сега се обновява и базата данни. Пак повтарям, когато си правите обновяването на детектора, ако се обновява само базата данни, през компютъра или през хотспота, не връщате фабрични. Но обновили се гласа или версията едно от тези двете, задължително се връща фабричните настройки и детектора се настроя наново. Изчакваме. Ето, в момента е обновен успешно, даваме ОК, изключваме детектора от компютъра и програмата сега ще се затвори и с това сме до тук готови. Сега следващото нещо е да включим вече детектора в компютъра, в тока на колата да кажем, да му върнем фабричните настройки и да го настроим наново. Това е. Чао и до нови срещи!